Здравейте на всички! Може би не сте очаквали да направя такова клипче, в което да съм в Майнкрафт и да съм на точно този World, който правих у нези клипове преди няколко години. Спомняте ли си? Някои от вас може би си спомнят. Но обаче, знаете, това всъщност е доста добра поредица. И по принцип, нали, сега съм в почивка, защото имам и други неща да правя, но реших този клип да го направя, защото точно днес ми се случи това. И искам да кажа, че машинима са абсолютни лайнари. Абсолютни. В смисъл, окей, преди 3 години подписах с машинима, тогава всичко беше, той е подписал с машинима, трябва да си голяма работа да подпишеш с машинима, също смисъл. Не може да си просто никой да подпишеш с машинима, трябва да си. Сещ се, машинима не подписват със всеки, не са като другите нетворки, дори при тях няма такова формуляр за попълване, къде да го попълниш, да се джойнеш, тях трябва да пишеш имейли, да те одобрявате всякакви такива неща, няма формуляри и такива работи, няма кандидатстване директно на сайта, цъкаш нещо, те приемат и вече си готов. Да. Та, обаче, има един проблем. Нали, подписах договор за 3 години с машинима, 2013 година, и сега вече 2016. Договор трябва да ми стече февруари месец, някъде по средата. И аз съм окей, аз още от миналата година си мислех, добре, да смена малко нещата, да видя как ще поработи с някой друг нетворк, ще подпиша някакъв по-къс от договор, за какво става въпрос, защото преди това бях в TGN, преди да подпиша с машинима, ако чуете. Или, това няма значение, нали? Договорът ми свършва февруари месец, което означава, че щом свършва договора февруари месец, той трябва да свърши февруари месец, не да продължи след това. Но, аз нали писах на машинама за всеки случай, между другото добре, че им писах, иначе въобще нищо нямаше да стане. Щяха ми подновят договора, сигурно още за 3 години и после ще си ба майка. Но, да, пиша им на машинама, нали, че благодарим за тези 3 години, нали, това нова, глупости ни там, милите прости, но не искам да продължавам договора с тях, защото искам да подпиша договор с друга фирма, с друг нетворк и просто искам да гледам напред, общо взето. Нали, нищо особено не съм казал, просто не искам да подписам договор с тях и отговорът им беше, съжалявам, че не си отговорил на време, но трябваше 60 дена преди да ти свърши договор да потвърдиш, че няма да има нов договор. Чай са. Значи, добре, не разбирам, като изтече този договор, какво ще дойде с пистолет в главата и ще ме накара да подпиша нов договор. Това не го разбирам. Това не ми е ясно на мен. Защо? Трябва просто като договорът приключва. Разбрано е, договорът 2016 февруари месец приключва. Това е подписано преди 3 години. Трябва означава, че наистина договор тогава трябва да свърши. А не да ми разправяте, че ако не, нали, след, ако по-малко 60 ден остава до края на договора, сори мотори, подновяваме го. Ма чай са, аз не може просто така да подновите договора, това не е коректно, разбирате ли. Мисля, да, може да го направите, няма проблеми, ще взимате от мен пари. Между другото, да, машинима са доста голям гъс, защото в началото с тях подписваш договор, нещо сорта на взимаш 75% от парите си, които изкараш. YouTube те взимат 25%, окей, няма проблеми, но, после, нали, първоначално, първият път, като вземеш от машина, си кажеш, баси парите, аз смисъл, аз така бях, защото, нали, с TGN преди това, TGN бяха още по-големи с камери, защото TGN ти казват, ти получаваш 70% от това, което TGN получава, но те не казват, че парите преди да стигнат до TGN минават през Broadband и Broadband взимат също тези пари, в договора не пише колко пари взимат, нали, Broadband си взимат парите там и TGN взимат 20% от тези пари, нали, които остават за тях и ти реално не взимаш 70%. Така че TGN са още по-големи мръсници от машинима, но първоначално ли в договора, нали, 75%, нали, след като с TGN, нали, взимах по-малко от... Сигурност не взимах 80%, защото след това подписвам договор с машинима, на който взимам, нали, 75%, а с TGN взимах 80%. И гледаш, че имаше разлика с нещо сорта на 30 лева отгоре. В смисъл, 30 лева си доста пари, поне за мен са доста пари. И ще ви обясня защо машинима са пълни бокуци. Защото почват да се измислят някакви такси. Значи, поначало не знам дали имаш такива такси, но изведнъж с времето, нали, преди 3 години можете да се усетите, че аз нямах толкова гледания, колкото сега, защото първо сега имам повече фенове и второ сега имам повече клипове, което означава, че клиповете ми дори да не качвам нови, старите въртят повече гледания, отколкото преди. Преди примерно може да съм имал 400 клипа, сега имам към 900 или нещо от сорта. Схващате идеята, колко повече клипове, толкова повече гледания на месец. Да. И сега въртя повече гледания, отколкото преди 3 години, нали, проверих някъде с 100 000 гледания отгоре, но взимам някъде с около... направо ще ви кажа колко взимам, за да разберете за какво става въпрос. В момента, последния
последните пари, които са ми превели машинама, са 40 лева. 40 лева са ми превели. Добре, сега сигурно ще си кажете, о, това е супер малко, ти значи нищо не взимаш. Ами, аз всъщност преди взимах, но машинама започнаха се измислят такси. В момента дори не взимам 75%. В момента съм някакъв смешен договор, който те си го измислили, сами си го написали, защото съм взимам нещото на 50% или 40%. Плюс това, от тези 40%, които аз взимам, те имат специална такса. Уху! Ако не живееш в, ако живееш в щатите, нали, ти взимат $1 такса за трансфер. Окей, това е разбираемо. $1 няма проблеми, дори $2 са, няма проблеми. Семейно. Макар че пак са пари, голяма работа, не чак толкова много. Но ако не си от щатите, таксата за трансфер е $10. Шибани $10. Брато, това са почти... Това са 18 лева. Това са 18 лева. Долара се дигна. Долара 1,80 в момента, в който снимам клипа, защото го проверих преди 5 минути. Долара 1,80. Това са 18 лева. Такса за превеждане. В смисъл, това го няма никъде, в никоя държава няма такса за превеждане 10 долара или такова нещо. Разбирате? Значи, навсякъде, като преведеш някакви пари, ти взимат такса, да, така е. Но това е нещо сорта на максимум $2-3. Сещате ли сте са някакви... Тя е много малка тази такса. Обаче, най-якото е, тя винаги е заключена тази такса при хората, които не живеят от щатите. Тоест, винаги ти взимат $10, докато тези от щатите им взимат около $1-2. Не знам, не бях няколко процента. Пишено е толкова, $1-2 им взима. Окей. Okay. Сега ще кажете, това са 18 лева. Нищо не е. Окей. Okay. Да речем, примерно, 40 плюс 18, това са 58 лева. Окей. Okay. Плюс, ако добавим това, че не взимам 75%, както е написано в договора, взимам по-малко, да речем, че без тия цигани, които те ми правят с договора, чисто, трябва да взимам, примерно, да речем 60 лева. Окей, 60 лева са, примерно. Така, плюс тези 18 стават 78 лева. Добре, 78. Усеща ли разликата между 40 лева и 78? Това е двойно повече. Двойно повече. И плюс това, имат още една готина такса за най-големите пичове. Те, които не са се регистрирали в сайта им, в конзолата им, там да си проверяваш гледаните глупостите, което е абсолютно излишно. Аз мисля, регистрирал съм се, но и тази такса ми я взимат естествено, това на всеки го си имат, да? Но, нали, ако не си регистрирал всички Google акаунти и глупости в техния сайт, в тяхната конзола, ти взимат 7,50. Аз, нали, такъв прочетах го това днеска в съобщението и съм, окей, защо го правите това, смисъл? 7,50 долара. В смисъл, защо? Мисъл, какво като се регистрирам? Не схващам логиката с това. Регистрираш се и не ти взимат 7,50. Не се регистрираш, взимат ти 7,50. За какво го правите това? Това аз не го схващам. И точно, че развивате 7,50, още 15 лева. Разбирате ли? Общо взето, аз трябва да взимам към 100 лева. Аз никога не съм гледал да се изхранвам с тия пари от YouTube. Разбирате ли? Никога не ми е било това целта, защото знам, че снимам на български клипчетата, знам, че си ме гледа някаква определена аудитория, не може да нарасне прекалено много, но мен това си ме задоволява, аз съм окей, примерно аз очаквам, че спирам тия 100 лева, мога си плата тока, евентуално мога си взема нещо за ядене, разбирате ли? Но вече с тези пари, които машини ма ми дават, защото те супер много мещават, сега ще кажете, о, той е алчен за пари, разбираш ли, брат? Смисъл, не е номера до това, че до самите пари, номера за това, че са пълни бокуци машини, защото те не си спазват. Не си спазват сделката с мен. Значи, това е такса. Те ми взимат над 60% от това, което аз трябва да взимам. Над 60% в такси, в някакви измислени простии и на всичкото отгоре не искат да ме пуснат от договор им, за да продължават 3 години още да ми взимат по 60%, човек. Смятай, от всеки канал като правят така. Аз сигурно PewDiePie, ако беше с машина, нямаше му пука, че му взимат някакви $30. Едва ли ще му пука на PewDiePie за $30, той като взима по... Да, я знам колко взима, сигурно взима 10 000 на месец или нещо такова, може би повече взима, да, я знам. Но едва ли на PewDiePie ще му пука, разбираш ли? Съмнявам се, му пука на PewDiePie. $30 нищо не са. Обаче в България $30 си доста, $30, това си 50 лева, 50 лева съм, може да вземеш едни обувки, може да вземеш тениски, всеки работи може да вземеш за 50 лева, това си 50 лева, разбирате ли? И това е, че не се държат коректно машинама и са пълни бокуци. И затова не препоръчвам на никой да подписва с машинама. Като видите, те са големи машинама, сигурно ще успея с тях. Глупости. Първо, те канала ви няма го рекламират, защото не сте в Америка и защото не снимате на английски.
канала ви няма въобще да бъде промотиран от Машинима. Вие няма въобще да имате право да качвате клипове в канала на Машинима, а дори да имате право, отдолу в описанието най-вероятно няма да бъде вашето име, най-вероятно няма да има нищо свързано с вас. В смисъл, вашия канал няма нищо да печели от това, че вие качвате примерно в канала на Машинима. Нищо няма да печелите от това, разбирате ли? Няма никакъв смисъл от това. Няма никакъв смисъл от това подписвате с Машинима. С вас се надявам да ме релиснат от техния тъп договор, да мога да си подпиша с някоя по-нормална фирма, някой по-нормален нетворк. Просто искам да съм по-свободен човек. Не искам просто някой да мещава, разбирате, защото тъпият договор е пълната простотия. И на същото отгоре много неща в договора, които... В смисъл, много неща ги има в договора, които те не ги спазват просто, разбирате ли? Просто това не е окей с мен. Това не е готино. И бих подписал, дори бих подписал отново с TGN, защото сигурно TGN даже няма мещава толкова, защото не взимат 20 лева такса за това, че не си се регистрирал в сайта им, за да си гледаш гледанията, и още 20 лева такса за това, че не си от щатите. Значи таксата на всяка е 2 лева, 3 лева, макс, 4, аре, голяма работа, брат. Пълните глупаци, човек, пълните глупаци. Затова не ги респектвам. Нали, преди имах респект, влезнах машина, супер много се радвах. Сега се даваше преди 3 години, супер много се радвах, защото никой в България не беше с машина, ма. Никой не беше с машина, аз бях единствения, разбираш, и се чувствах доста яко. Сега си казвам, аз съм от тези готените. Аз не съм от тези готини, аз съм от тези преебаните. Защото машина, ма, направо ме бъдга за тия пари, разбирате ли? Така че да, това исках да кажа. Пълни бокуци, не подписайте с тях. Истината е, че супер много пари ще ви вземат. Няма да получавате толкова, колкото трябва да получавате. Разбирате ли? Не е само до парите, той е до... Това е принципен въпрос. Принципно е, че не е логично да ти взимат толкова много от парите просто. Това е кражба, разбирате ли? Това е просто кражба. И са супер наглите просто. Супер наглите са, защото не искат да те махнат от договора, искат да продължават да ти взимат от парите. Значи, това не го разбирам вече. Това не го разбирам. Насякъде, където е, те трябва да те потърсят преди да ти свършат договора и да те питат, искаш ли да го подновиш, не искаш ли да го подновиш, и ти трябва да си отговориш, искам, не искам. Не, аз трябваше да ги потърса, врато, аз трябваше да им пиша на тия глупаци, да им кажа, че не искам нищо общо да пиша с тях. И на всичко отгоре ми казват, да, съжаляваме, то остават само 30 дена до края на договора, трябваше още 30 дена преди това. Еми, това е супер наглото, това е най-наглата глупост, разбирате ли, това е супер наглото. Точно затова, хора, аз имам много добро решение на този проблем, за който машина ма сигурно много ще им хареса. Просто ще си махна монетизирането от всички клипове. Да, така е, аз няма да взема нито една стотинка от тези клипове, но машина ма също няма да вземат нито една стотинка повече от мен. Ама колкото договори да подпишат с мене, кощете за 15 години, значи на мен не ми пука за тия пари от YouTube в момента, защото тия 40 лева може си ги заврете отзад. Може си е бете майката с тях с тия 40 лева, разбирате ли? Просто шмъркайте си кока и си ебайте майка с тия 40 лева. Аз ги махам си монетизацията на всеки един клип в канала. Няма да вземете нито една стотинка повече от мен. Аз няма да взема нито една стотинка, жалко, чакай, аз имам истинска работа, за какво са ми тия тъпи 40 лева от вас? Много шибано. Въпросът е, че сте бокуци, въпросът е, че взимате от 100 000 човека по 40 лева и бам, ето ги парите, разбирате ли? Оттам идват парите. Така че спокойно, махам си монетизирането на клипчетата, ще ми духате, ще видим, после може да ми пишете да подновим договорчето, да монетизирам клипчетата, ама тогава ще ви пратя аз едно съобщение със среден пръст и от България ще ви кажа, нали, както го казваме тук, да ви еба майката, точно така казваме. И да, това е клипчето, дами и господа. Това е, че аз, ако продължавам да съм с машинама, аз ги унмонетизирам, даже сега като свърша клипа, точно ще направя, махам монетизацията на клиповете, няма взимам пари, машинама няма взимат пари от мен и ще се чувствам добре. Ще ми направя гадно, както те ми правят гадно на мен. Така че, това е моето решение на проблема. Вашето решение е много по-лесно. Въобще не се занимавайте с машинами. Има други нетворки, има Кърс, има Вудра. Не ги знам всъщност дали те са легит и така нататък. Чувал съм, че са добри нетворки. И RPM, те са абсолютни бокуци. Не подписайте с RPM, защото няма ви пратят една стотинка. Никога няма ви пратят една стотинка RPM. Само ви го казвам. Значи, това е. Курс за машинама, курс за всички, дето взимате, дето крадете от хората толкова много и естествено
кур за ванката. Добре, това е клипчето, това е клипчето. Надявам се да ви е харесало, надявам се да сте взели изводи. Аз го казвам, защото някой от вас може да иска да станат ютубъри, може да кажат, а машинама са най-големите, трябва да подпиши с тях. Не подписвай с тях, бе, Гошка, не подписвай с тях, бе, Ванка, не подписвай с тях, бе, Пешка, разбирате ли? Всичките ви имена ще ви избира просто, за да не подписате. Това е от мене. Оставете отдолу коментар, ако искате, ще правя още пай бомб шит с Нига My Friends. И така, курс за машинама и чао.